Съединените щати, фатална влакова катастрофа окръвави Филаделфия. Шестима загинаха, ранените са над 140 души. 240 души са пътували във влака по най-натоварения железопътен маршрут в Съединените щати, между Филаделфия и Нью-Йорк. При катастрофата са дерайлирали 7 вагона, включително и локомотивът. Бяхме във влака и изведнъж започна да се тресе. Бяхме на предната седалка и един огромен червен куфар полетя към мен. Вагонът се обърна настрани и аз паднах върху стената му. Мисля, че имам няколко счупени ребра. Пътувахме приятно и гладко и изведнъж усетих, че се накланяме. Стори ми се, че ще се обърнем, но не се обърнахме. Само се наклонихме на едната страна, а после на другата. Часове след трагедията спасителни екипи продължават да издирват пострадали и жертви сред отломките на композицията и до момента има хора, които са в неизвестност. Бях с екипа си долу на място, при релсите. Цареше катастрофален хаос. Никога не съм виждал подобно нещо в живота си. И повечето от колегите също.